Представяме Станислав. О! Заповядайте. Здравейте. Значи имаме да направим едно съобщение, драги господа и дами. Които не гледате, ако не гледате изобщо. Значи. Така, искам да кажа. Нищо не искам да кажа. Кажи ти нещо. Аз съм спарен. Спарен, значи искаме да кажем, поне аз не го знам, че ако сте харесали това клипче, което гледате в момента, или предишното. можете да коментирате. Предишното. Ето с Мирелка. Да, точно така. Можете да питате въпроси. Задавате се, казват пак. Може да задавате въпроси. Да, задавате въпроси. На нашата страница. Там нещо си. Да, нямаме страница. Може да пишете под видеото. Да. Въпрочета. Да. Ето като е удобно. Да. Скролчи, ето като е скролчи. Да, надолу. Значи, ако искате нещо, скайп, нещо, или да ме питате, което ще е яко, защото ще направим клипчите, ама защото ние сме спали и нищо не може. Ще отговорим на всички въпроси. Всичко ще отговорим, всичко ще направим. Да, всичко, коцката ще направим. Ако сте готини, може да уредим нещо. Да. Зависи, ако сте хубава. Да. Ако сте грозна пак. Да седам. Да. Значи можете да пишете на... Който има скайповите да напита там. Да, точно така и там може. Пък и трябва и там. Имейла ни е www.stanivesco.bg. Точно така, браво Станиславе, много. Може там да ни питате някакво. Страхотно, евала, бате. Да. Мерси, бейби. Как е преската? Добре. Пампа. Така. Също така. Помпати. Знам, че очилата повече ми ходиха, но ми забеляха очите. Знам, че сме идиоти, знам, че ви е тъп в момента, искате да ни напсувате, но моля това го направете под нашата видео. Ето кажи да. Отдолу, с ко. Ако не ви хареса, тук има един червен бутон на вашия екран. Да, пиши не харесвам. Ей тука. Да. Моля да сте не харесвам. Ако ви е тъпо. Да. Или ако сме ви тъпи. Което е напълно възможно. Или ако сме ви ужасно тъпи. Разбираш ли, братче? Да, разбиращо тъпи. Мисля, че не сме толкова тъпи, колкото изглеждаме. Но сме... Той има 48 точки да изпита по български. Моля ви, не се ебавайте. И правилно се го направи перфектно за вишните. За черешки. За петела. И за кокошката. Да, и за на 300 кг мъж, дето гащи му съкат на платно. Да. То му е да е вито пиштола. Като на яхтата платно. Точно така. И за така... За накрая искам да ви пожелая приятна утрин в неделя. Някакви луди фенки. Мерси. Ако искате, мога да ви се подпиша. Готова си, Муцка? Маркирана съм. Така. Това беше. Да, това беше. Ще повторим, ако искате, пишете. Няма проблем. Да, ако искате. Ако не искате, пак пишете. Значи в момента изгледа, че аз съм по-нисък от него, но въобще не е така. Аз съм 1,93 м. Това е зрителна измама. Да. Не да си кажем истинските височини. Да могат хората... Аз съм 1,23 м. В момента съм на столче, вижте. Да. Значи, аз се изправям. Аз ако се изправя, няма да ми фане камерата. Високо. Аз съм 1,80 м. Не си 1,80 м. Ти си 1,70 м, както виждате, приблизително. Той тежи 20 кг, аз тежа 30. Точно тъй. Да. Това е наистина, това е нашия сценарист, ако може да го покажем на камерата. Той прави всичко. Това е. Ако не е този човек, ние няма да сме тук при вас. Това е Максимилиано Лопес. Най-умното куче в света. Така като Макс Ло. Той прави дует с питбул, с говедо, с булдог. Да, и с лайно също. Може да прави весел танц, но не стига сега, това е нашата... Има красива усмивка, има супер сини очи и е синьок. Вземи ги. С сини очички. Точно така. Синьок с сини очички. Ти си така детската градина. Да. Няма да я показвам. Може да видите колко сме смешни. Не, ние сега се виждаме колко сме смешни. Да. След 2-3 години, няма.
съм по-гладен. Та така не. Не, че възможно. Това беше всичко за нас от днес. За нас от днес. От днес за нас, да каже. Обичайте се. Ние се обичаме, обичайте се и вие, както обича да казва. Добре, Светло, може да спрем клипа. Естествено, ще може да спрем клипа. Това беше. Пишете отдолу. Отдолу? Отдолу. Да, отдолу. Не на масата.